Само 1000 килограма. Толкова е тежестта на това Ауди, но това не е всичко. В средата на 80-те Ауди шокира света, като използва стомана напълно защитена от ръжда, далеч преди това да стане индустриален стандарт. Докато конкурентите все още залагаха на обикновена стомана, Audi 80 вече беше с специално покритие, което правеше колата много по-издръжлива във времето. Но това не е най-интересното. Тази иновация не само увеличава устойчивостта на корозия, но и прави автомобила по-надежден за ежедневието. Историята за този модел започва в Германия, където инженерите на Audi искат да създадат по-ефективен и издръжлив автомобил за ежедневието, който да се отличава с иновации. В резултат Audi 80 B3 става една от първите масови коли с пълна защита от корозия. Още по-изненадващо, само 0,3 е коефициентът на челно съпротивление, което е рекорд за времето си и допринася за по-добрата икономия на гориво. Но това не е всичко. Ако гледаш редовно този канал и ти е интересен, можеш да го подкрепиш, линк в профила. Но най-интересното е, че тази технология вдъхновява следващите поколения Audi, включително легендарната Audi A8, която продължава традицията на иновациите и новите материали. Коя кола да разгледаме следваща? Follow за още автомобилни факти.